За сега бъдещето на ски сезона на Витоша остава неясно. Причината – инвеститорът и собственик на съоръженията Витоша Ски обеща, че лифтовете ще бъдат пуснати на 1 август. Ски пистите обаче може ли да останат неизползваеми заради неуреденият им статут? Любителите на зимните спортове може да не успеят да карат ски и сноуборд на Витоша. Причината се крие в промяна в Закона за горите, направена още миналата година. Според нея на Витоша няма ски писти, а само снежни полета. Първият основен документ е съответно скица на ски пистата. Тъй като те не съществуват и не са обособени, поне към момента, това е невъзможно да бъде направено. Съответно, ако ние пуснем ски пистите или бяхме ги нели под една или по друга форма, както ни се беше предложено, това означаваше, че ние щяхме да извършваме незаконна дейност. Според инвеститора, за да бъдат ползвани тези полета като писти, трябва да се промени категоризацията им от съответните държавни институции, а след това да се направи търг за техен наемател. До сега това бяха Витоша Ски. Те обаче не пожелаха да кажат колко им е струвал наемът. Съоръженията ще работят, а за ски пистите нека да поема отговорността, съответно собственика. Тоест, компанията няма да почиства и обезопасява така наречените снежни полета или използвани десетки години от хората като писти. В писмо до медиите от Гражданско сдружение за Витоша обясниха, че категоризацията е задача на собствениците на съоръженията към пистите, а не на държавата. От своя страна собственикът трябва да подаде искане в Министерството на икономиката и туризма и да заплати такса, се казва още в писмото. Инвеститора имал и вече изготвен проект за модернизация на ски зона Алеко. Лифтовете на Витоша ще бъдат подменени със същите на брой съоръжения, чисто нови. Тоест в момента на Витоша ще са 9 лифта. Ще бъдат заменени с 9 в най-добрия случай, ако не отпадне някой от тях. От дружеството не са доволни от сегашните промени в така оспорвания и приет преди дни Закон за горите. Според окончателно приетите текстове, ако инвеститорът иска да строи нови ски писти и прилежащите към тях съоръжения, трябва да плати такса на държавата и да промени статута на земята под тях. В другия случай, собственикът на вече съществуващите съоръжения ще може да ги ремонтира, но земята под тях ще остане в горския фонд. За действащите ски съоръжения, за които няма документи, инвеститорът ще получи право на строеж за 20 години. Затварянето при подмяната с 20 години, при положение, че ние имаме едно безсрочно право на строеж, т.е. неограничено в срок, означава, че ние за да подменим съоръженията трябва да се откажем от правата, които притежава. Според анализите на Витоша Ски, модернизацията щяла да излезе 70 милиона евро. За новините на Нова, Мария Димитрова.